Сега каня на сцената един наш голям приятел, Рашко Младенов. Аз искам да започна с това, че Петю Димитров е моят музикален благодетел. Това се случи преди 4 години, когато си мой колега приятел, известен музикант Константин Цеков Петров, направи един спектакъл, в който свирихме на пиано и двамата. Както иде, представението беше Пловдивско, след това дойде в София. Но за да си играе в малък градски театър зад канала, където беше поканено, трябваше роял. Петю дойде да гледа представлението. Не, нямам нужда от микрофон. Благодаря ти. И в този момент, за всяко представление в театър зад канала, той носеше един роял. Там не знаете, че има едни стръмни каменни стълби долу за сцената на малък градски театър. В деня на представление роялът се сваляше отдолу, акордираше се, и си изиграхме представлението, след което се изваждаше, по този начин, който гледахте. На другата година представлението беше поканено на Варненско лято и във Варна не можаха да намерят един роял в цяла Варна. И Петю, той има едно ремарке специално такова, докара чак във Варна един роял, изиграхме си представлението, прибра си го и си дойде. Сега, аз... Видях в неговия офис нещо и за голяма част от вас, сигурно, ще бъде интересно да ви покажа част от деликатната работа, която се върши. Това е един макет. Петю, аз съм малко... Това е един макет от механиката на пианото, от който се вижда как стига сигнала от клавиша, това е цялата механика, до чупчето, което натиска струната. Показвам го, защото цялото това вътре, което виждате, това са, може би, десетки връзки, кожички, телчета, пружинки, специални, как се казва, филдс. Всичко възможно, което чисто такава механична работа, може би трябваше да започна с това, какво всъщност е пианото. Ще цитирам от енциклопедията на професор Божидар Абрашев. С понятието пиано се обозначават струнно-клавишни инструменти с ударен механизъм, при които източник на звука са металически струни, привеждани в колебание чрез механични удари с чупчета и индиректно управляване от клавиатура. Разбирате ли са за привеждани в колебание? Значи, с това вярвам, че се запознахте. То е изключително деликатно. Аз съм го взел от магазина на Стейн. Така. За да довърша това, което започнах с понятието пиано, мога да ви демонстрирам. Значи сега струната е в покой. Ако я чукнеш или я чукнеш, тя започва да се колебае. Всяко нещо, като го чупнеш или като го дръпнеш, започва да се колеба. Аз съм извънредно благодарен на този човек, който... Аз обичам хората, които си обичат работата, а Петя е такъв. Всичко това той го прави от любов. Вкъщи имам 4 пиана. По едно време ме обхвана манията да събирам такива стари инструменти, като 3 от тях сами от Петю. От някъде се намират, той знае какви са. Едно прекрасно пиано бюро, което механиката му е долу. Един малък роял, който клавиатурата му е толкова. Общо взето така. Сега аз обещах на Петю, че тази вечер ще изсвира нещо.
Като преди това искам да помоля публиката да гледа на мене, както на малкия Тома, който започна на това тържество. Също става дума за повторно детство. Убедите в това. Прочетох през пролета в интернет, че се организира конкурс за непрофесионални пиенисти. И там имаше указани някои пиеси, да не разказвам за това. Една пиеса за пиано, написана по речениците на Петко Стайнов от неговите известни тракийски танци, и е написана от Божидар Аврашев син. Това е сина на Божидар Аврашев, който беше наш министър на културата. Това произвед и се явих на конкурс през съвета си с това нещо. Значи, направих си труда преди няколко дни, в това произведение има около 780 543 ноти. Всъщност аз съм ги броил. За да кажа, че на самия конкурс, от тези всичките, аз успях да изсвира някъде около 520 000 речения. Останалите не можах просто да ги изсвира. Видите колко е трудно произведението. Аз продължих да го упражнявам и може би ще продължа. За сега струва ми се, че не ми достигат някъде около... Ами колкото не достигна на клипа за... Въобще ли ми, аз ще моля за вашето изпущение. Така? Thank you.
Благодаря, пожелавам на Петю. Пожелавам на Петю да бъде все такъв отдаден по всички начини на музиката. Това е прекрасно, Петю, да си жив и здрав до твоето 50-летие, да се видим пак тук.